Stay calm, stay calm. We're getting help to you. Парамедиците идват, за да спасят живот. В спешно отделение всяка секунда живот е ценна. Попитай лекаря ви дава съвети за превантивна медицина. За много хора красотата е приоритет и са готови да отидат на другия край на света, в направено в рая. Ветеринарият Бонди спасява домашни диви животни в Австралия. Тази есен очаквайте спиращи дъха австралийски реалити сериали по Кот Хелт ТВ. Здравето е въпрос на знание.